Здравейте! Ние сме Нели и Ели. Добре дошли в нашия канал. В предното видео ние правихме корейска храна пучуджон и кимчиджон. И много хора в коментарите ни питаха какво е това кимчи, как се прави, какво представлява и освен това, може ли в България да се намери кимчи. Затова ние решихме в това видео да ви представим рецепта за кимчи и да видите колко лесно и бързо става. Да, продуктът е просто една зелка. Тази е корейски тип зелка, специално за кимчи, но вие може да направите от зелките, които се продават китайското зеле в България. Ще направим рецепта веганско кимчи, без употреба на рибни продукти, но аз ще обяснявам по време на рецептата какво може да се употреби друго за хората, които не са на такъв начин на хранене, вегетарианско и веганско. Да започваме! Да започваме! Приготвила съм вече продуктите, които ще употребя за кимчето. Първата стъпка е, трябва да се измие зелката. Измих зелката. Сега в тази долна част ще я отрежа. Не много, една част просто. Сега разрязвам в долната част зелката и ще я разделя. Оказва се, че това е една хубава жълта зелка. Понякога вътре може да има някакви тъмни части, тази е добра. И също още веднъж ще разделям да стане на четвъртинки. Така. Тези части сега трябва да се нарежат на сравнително едрички парчета. Това е един по-лесен вариант за правене на кимчи, а не както се прави зимният кимчан, когато се правят цели зелки във вид на кимчи. Подрязваме тази долна част и просто така на няколко части едри и слагаме в съда, в който ще осоля зелето, за да умекне. Същата процедура и с тези останали парчета от зелето.
Пропуснах да спомена, че зелката, която бях избрала, беше 2 кг и 300 грама. Аз махнах няколко листа, може би да са останали 2 кг и 100 или 200, ние примерих след това. Но за такова количество зеле трябва да се сложи сол, за да умекне зелката някъде около 8 супени лъжици. След това измиваме зелето. Това няма да остане до края с зелето, тая сол. Ето това е мярка за една супена лъжица. И аз сега ще поръся зелето с 8 такива мерки сол. 8 супени лъжици сол. Втората. Третата. Четвърта. Пета. Шеста. Седма. И осма. Също има нужда да се сложи и от чаша и половина чайни вода. Значи сложих 8 супени лъжици сол на около 2 кг и 100 г, 100-200 г зеле и чаша и половина вода. След това така лекичко разбъркваме зелето. Зелените листи трябва да станат меки, а не така хрупкави и твърди, както са в момента. Зелето така трябва да седи 2 часа, докато умекне. А ние на 30 минути ще го разбъркваме. Поведнъж така. Ето след това разбъркване сега го оставам и след 30 минути отново ще се срещна с него да го разбъркам. Докато зелето умеква и е накиснато тук с сол и малко вода, аз ще се заема с направа на бульон, който ще бъде нужен при направата на кимчето. За да направя зеленчуков бульон, който между другото е рецепта от будистка манастирска рецепта за правене на вегански бульон, аз ще използвам дълбоководни водорасли, наричани ташима. Това е едната съставка. Ще използвам няколко сушени гъби шитаке, които се наричат в Корея пьогопосот. Ще сложа част от кръгла зелка, позната в България, тук наричаща се янг печо. Ще употребя една чушка. Лук, като лука ще го измия добре и ще го използвам заедно с неговите люспи, които са много полезни и дават хубав цвят на бульона. Няколко скилитки чесън и няколко сушени жожоба, които се наричат тук течо. Мисля, че и в България могат да се намерят. Там се наричат хинап, ако евентуално намерите и сушени. Ако не, може спокойно да не се използва някой от съставките, само не прибавяйте други, които са примерно употребявани в България за зеленчукови бульони, като целина, моркови. Това би развалило вкуса. Само това, което е тук, ако нещо го няма, просто не го употребявайте. Една много важна съставка към бульона и въобще към кимчето е и тази ряпа. В бульона аз ще сложа част от нея, а след това тя ще участва и при зеленчуците, които влизат в приготвяне на кимчето. Това са продуктите за бульона. Вече ги подготвих, точно с мерки, които ще употребя вътре за бульона. Ето лука. Като махнах част от люспите, останаха най-вътрешните и съм го измила добре. И смятам да го сложа по този начин, като само го разделя на 4 части. Това е частта от зелката, която ще употребя за бульона. Зеленчуците са доста, но ще сложа и повече вода и ще стане концентрирана зеленчукова вода. Също на едро така нарязано зелката. Тя дава сладост на бульона. Всъщност бульона е нужен само за хората, които искат да направят кимчето в вегански вариант, да не употребяват рибен сос. А иначе тази течност, която аз ще употребя от бульона, може да се замени с рибен сос. Аз към бульон ще прибавя сол и ще стане като количество за рибен сос. Това са сушените гъби шитаке, които също ще прибавя. И ряпата, която ще я нарежа на едри филийки. След това тези зеленчуци, които се слагат вътре, една голяма част от тях могат да се употребят, няма да ги изхвърлим и могат да се направят като някакви ястия.
панирани или да се употребят в някоя супа, пюре. Няма в никакъв случай да се изхвърлят тези зеленчуци, които ще бъдат сварени. Ето, добавям и ряпата. Това е водораслото, което малко ще го изплакна. Поизмих го малко от засъхналата сол по него, морска сол. Ето, слагам го вътре и него. Чушката ще я разрежа на две. И махам тази част, която иначе тя не е лютива, между другото. Това е чесъна, на който махам само долната част. Заедно с жожобата малко ще ги изплакна и ще ги прибавя към бульона. Ще добавя и вода. Ето какво се получи с зеленчуците. Много са. Ще добавя и вода и бульона трябва да вари 1 час. 30 минути, около 30 минути трябва да вари на малко по-силен огън и след това на много слаб огън. Така че той бавничко ще вари, докато аз ще приготвя останалите неща за кимчето. Вече мина половин час, откакто си посолих моето зеле, така че сега трябва малко да се поразбърка. Тези, които са били отдолу, да дойдат отгоре и обратното. Тези рамки в часове и пропорции, както в момента тук ви показвам, все пак зависи от зелката, която ще ползвате, защото ако примерно вие вземете китайско зеле, което ще бъде малко по-различно и не толкова с твърди части, както е корейското зеле, може би ще трябва малко по-малко да седи със солта. Така че това ще бъде по ваше усмотрение, трябва да го гледате и по усет, трябва всъщност да стане меко. Това още не е меко. Ето вижте, като се чупи, то хрусти. Значи още трябва да седи и ние имаме още време, разбира се, само 30 минути са минали. И така бульона вече е готов. Той вря 1 час, като 30 минути зеленчуците вряха на по-бърз огън и 30 минути на много слаб огън с затворен капак. Както аз споменах преди да сложа бульона да ври, зеленчуците, които бяха вътре в него, аз няма да ги изхвърля. Една малка част само от тях, която явно няма да може да стане за използване. Ето така изглежда вече водораслото, което вря вътре 1 час. От него мога да направя панчан, като се нареже на много ситничко, но тъй като в България надали ще намерите такъв тип водорасло, ако ви интересува, бих ви показала този панчан по-нататък друг път, но за сега няма да го включа в видеото. От тази ряпа, която е сварена, която става много мека и тя е много вкусна, може да се направи панирана със същото тесто, от което ние правихме джонове. Просто прави се едно тесто, от обикновено брашно може да направите, от едно бяло брашно. Който яде яйца, може да му прибави и яйце. И се топи всяко парченце и се изпържва, става много вкусно. А ето това, което е останало тук е лук, зеле, гъби шитаке и чушка. Аз мога да ги употребя за някакво друго ястие или някакво пюре, което да направя от тях. Но сега ще си ги сложа в един буркан и ще ги държа в хладилника. И това, разбира се, е вече бульона, част от който ние ще употребим сега за кимчето, друга част просто в буркани. Ще сложа в хладилника и когато правя някои ястие, ще се употребявам зеленчуков бульон. Минаха 2 часа и нашето зеле, което беше поръсено с 8 супени лъжици сол и чаша и половина вода, вече е омекнало. Ето може да видите. Вече е съвсем меко. Аз ще излея тази вода, която е вътре, и ще измия много хубаво зелето, за да не остане сол по него или да остане съвсем мъничко по него, защото допълнителният сос, който аз ще направя, ще има сол. Друго, което е необходимо за кимчето, е, че трябва да се направи една основа, върху която вече се слагат другите неща на соса. Тя се прави от оризово брашно. Това е глутеново оризово брашно. Ако няма глутеново, може каквото и да е оризово. Ако няма и такова, може просто с обикновено брашно да се направи. Като се слагат за това количество зеле, което направих, както видяхте, беше 2 кг и около 300-400 грама. Слагат се 3 супени лъжици брашно. 2. 3. И от бульона, който направих, ще сложа чаша и половина бульон. 1 чаша. И това е мярка за половин чаша.
Сега ще го сваря, докато стане като крем супа, да речем, но рядка крем супа. След това ще се добави малко захар. Една супена лъжица или 2 супени лъжици. Това е също малко по вкус. Трябва да се разбият тези бучици. След като заври, трябва да ври 2 минути. Да, ние си приготвяме ориз, защото когато стане кимчето, ще пробваме с мъничко ориз кимчето. Отначало пускам на по-силен огън, за да може да започне да ври, и щом започне да ври, ще го намаля, за да не би случайно да започне да загаря на дъното и да залепва. Защото знаете как, като се вари и се прави сос бешамел или се прави крем супа, много се внимава да не залепне на дъното брашното. Ето вече какво се получи от нашата оризова каша. Ще добавя вътре 2 супени лъжици захар. Това е мярката за супена лъжица. Тъй като захарта е кафява, се поотцвети в по-тъмничко, може да употребите бяла захар, разбира се. Сега около 1 минутка, малко просто да се разтвори захарта и след това ще го оставя да изстине, защото трябва, като го съединяваме с другите зеленчуци, да бъде студено. А ще приготвя останалите зеленчуци за соса и за тези, които се слагат вътре в кимчето. Към кимчето трябва да се прибавят и някои зеленчуци. Едното е ряпа и морков за цвят. Не особено много морков, но всъщност пак по желание. Ако обичате морков, може повече морков да се сложи. Те трябва да се нарежат на тънко и аз ще използвам стъргало, за да мога по-лесно да ги направя така на тънки линийки. Ето колко е красиво. Ще сложа и 3 чушки. Може да бъдат и повече. Всичко зависи от доколко на вас ви харесва да бъде лютиво. Вашите чушки колко са лютиви, колко обичате да има и пипер в трошията, която ядете. Но 3 чушки примерно, ако спазите рецептата, ще бъде достатъчно. Освен това, ще нарежа и лук. Зелен лук, който трябва да бъдат 9 зелени лука, за случая за това количество зеле. Но тъй като моя лук е много тъничък, аз съм взела повече, но по принцип броя на лука трябва да бъде 9 нормални зелени лука. Ето, не съвсем ситно, така горе-долу. Освен зеления лук, трябва да се прибави и вече познатото ви от предната ни рецепта Пучо Джон. Пучо, това е див чесън. Ако не може да намерите див чесън, може да сложите просто зелен чесън. Някъде около така, една стиска, както се казва. Аз долната част ще я махна и останалата част я нарязвам, както беше и при Пучо Джона, горе-долу на по 2 см. Измитото и изцедено зеле, ето то, се получи толкова, въпреки че изглеждаше голяма зелка, след като се осоли и стана малко и меко, изглежда вече много по-малко. Ще го смеся заедно с зеленчуците, които нарязах. Слагаме зелето, добре измито от солта. Но това не е всичко. Сега към тази основа, която направихме от оризово брашно, ще се прибавят още някои зеленчуци, за да се получи един сос, заедно с червения лютив пипер, и тогава ще се смеси всичко това.
Наближаваме се към финалния етап за приготвяне на кимчето. Сега към тази каша, която направих от оризовото брашно и вече е почти изстинала, трябва да се прибавят смелени, лук, една голяма глава лук, още 3 лютиви чушки, парче джинджифил и някъде 14-15 скелитки чесън. Чесъна също може да го редуцирате според вашия вкус, както и джинджифила. Той е за консервация, за консервиране на зелето. Също едно нещо, което е доста специално в случая, аз ще сложа и круша. Да, това е круша, въпреки че изглежда като огромна ябълка. Това е корейски вид круша. Тя е много сочна и сладка, но не е особено ароматна. Аз ще сложа половин круша. Цялата круша е някъде около 900 грама, значи аз ще сложа около 450 грама круша. Вие може да сложите голяма ябълка, може да сложите българска круша. Тя даже ще бъде още по-ароматна. Просто нещо съответстващо плод заради захарността, която е в него, защото не слагам повече захар, искам да употребя плодовата захар, която ще помогне за ферментацията. Вече ще смеля подготвените зеленчуци и крушата за соса. Като първо в миксера ще сложа изстиналата каша от оризово брашно, в която има и малко захар съм сложила. Към оризовата каша ще добавя 2/3 чаши, това е 1/3, значи 2 такива чаши от зеленчуковия бульон. Това в случая е заместител на рибения сос. Който употребява рибни продукти, може да сложи 2/3 чаши, тук малко още ще добавя, че не беше пълно до края, 2/3 чаши рибен сос. И към това ще се добавят 4-5 супени лъжици сол в момента аз ще добавя, защото ползвам бульон. А който ползва рибен сос, той няма да слага сол, защото рибеният сос е солен. Сега към вече тази смес, която е толкова водна, само каша и вода беше, ще започна да прибавям от зеленчуците. Финалните манипулации на зелето. Това е соса, който се получи след като смлях всичките зеленчуци, заедно с оризовата каша и с част от зеленчуковия бульон. Сега тук ще добавя сол. 4 супени лъжици и половина, около 5 супени лъжици сол трябва да сложа. 1, 2, 3, 4 и някъде и половина. Това ще бъде резултат. Червен пипер последно трябва да се добави. 1 чаша и половина, 2 чаши. В зависимост от желанието за лютиво, дублираме котарака Том. Да снеме там малко. Томи, не одобряваш ли с червения пипер? Ти не си по лютивото. 1 чаша и половина някъде. Ще видя дали има нужда от още, като го разбъркам. Сложих и останалия червен пипер, вече няма в плика. Точно се показаха, че това са 2 чайни чаши червен пипер. Той е точно като за мярката на продуктите, които в момента употребявам. Така че сега започвам да смесвам всичко в едно. Трябва добре да се разбърка, докато абсолютно всички зеленчуци поемат от соса. Това е лесният вариант за кимчи, а по-нататък ще направим едно видео за истинския кимджан, както се нарича и се прави с цели зелки. А това просто като най-първи вариант ваше кимчи, най-лесно да го направите и да може бързо да стане и бързо да си направите останалите рецепти, които ние ще правим с кимчи. Не само кимчи джон, а има и супа от кимчи, има и кимчи чиге и много други неща. А и само като салата, ако се употребява. Ето вече това е умесеното, готово, разбъркано кимчи.
Аз ще пробвам да видя как се е получило на вкус. Масо! Ето това е кимчето, вече готово и съм го сложила в кутии. Това количество се получи кимчето от продуктите, с които го правих. Сега ще го оставя навън около 2 дена да поседи, за да може да ферментира по-бързо и да може по-бързо да се яде и после ще го прибера в хладилника вече. Пробвайте, направете, много е вкусно, пожелавам ви добър апетит!